И здравейте хора, аз съм Мафиота 64 БГ и продължаваме поредицата на Head Soccer, но сега има за вас една много лоша новина. Head Soccer бъгна, трябваше да го изтрия и да го изтегля отново, затова започваме от начало. И добре, както и да започваме, пък да видим какво ще стане. И гол! О, не. Фак! Не мога да скачам добре. Все още. И добре, успяхме да изравним тук. Точно това исках да направя той, уважаеми зрители. И той го направи. 4-3 го водя в момента. И го бих. Сега играем срещу камерунеца. Да видим дали ще го бием. И добре! Гол! Гол! Много добре, много добре. Да видим сега. Отново! Вой, камерунеца ми е по-лесен. Той пауър не го харесва. Вкара си авто. Е бахната пак. Вой! Тук можех да пазя по-добре. Аз поне така мисля. Ще го бием, няма как. И сега видим дали ще се вкара авто. И да. Да. Много добре започваме. Добре започваме всъщност. Не отлично, но бива. Гол! Супер! Ще се опитам да възвърна всички резултати колкото се може по-бързо. Но сигурно ще отнеме малко време преди това. Сега играем срещу този. Той обаче има много гаден пауър. Не му харесвам пауъра на този. Вай! Бе, аз съм много... Както и да е. И той трябва да бием. И да видим сега. Възможност! И той се вкара авто. Той се вкара автогол, уважаеми зрители. Сега ако не ми вкара гол, аз се избягах от вратата. Както и да е.
Да видим кой първ ще стигне до топката. И сега възможност е гол! Гол! Не трябваше да правя това. О! Отразих му пауъра. Добре. Ай, стига, бе! Сериозно ли? И добре. Успяхме да му вкараме. Тук оставаше и да пропусне този. Трябваше да скоча. Карай. Ще го бия сега. Да видим сега дали ще го победим. При 3 загуби напускаме аркадето и почваме това. Почваме турнамент, а при 3 опита на турнамент почваме survival. Как ме превъртя? И аз къде бях застанал там? Да, бе, той нали ме изстреля. Както и да е. И гол. Сега видим. Аз пак. Що му подавам топката? Бил майката. Успя да му отразя пара и му вкарах. Супер. Много добре се справяме. Пети кръг. Май. Бил майката не ги броя. Така. Срещу американица сме. И гол. Да, сигурно бързо ще възвърнем резултатите. Какъв гол! Какъв гол, уважаеми зрители! Много хубав. Но тук трябваше да се паем по-добре. Трябваше, ама не можа. И този пауър на американеца, да ви кажа, не е труден за спиране, но за отразяване ще ми е малко по-трудно. И отново какъв гол, уважаеми зрители. 4-1. Дали ще успеем да... ние ще успеем да го победим. Кой му мисля? И гол! Как не може да отразиш, ме, момче? Тук ли си? Говоря на американец. Няма моя. Така, сега играем срещу корееца. Ще го бием ли? Или ще го победим или не? Да видим сега. 1-0. 2-0. Нямаме право на грешки тук. Гол. Добре, изравнихме го. Още имаме шанс. Къде бягам извън вратата? Толкова ли съм? Просто хора. Ако снимах с фейскам, щях да ви покажа как се гърмя. Тук 4-3.
Добре, имаме малък шанс. Дано не бави. Няма да бави, ще атакува. Имаме ли малък шанс? Не. Пак. Не успяхме. Имаме малък шанс още. Да убием. Не. Но аз пък малък шанс. Сега следващия матч. 1-0 за Япония. Извините за малко, трябваше да спрям пауза. 2-0 за Япония. Без да исках спрях на пауза, т.е. 2-1. Нещата се развиват по подобен начин. И миналия път можехме да го победим, но не съумяхме да го направим. Как? Фак. Как? Както и да изравнихме, но не мога да повярвам, че ни вкара. Не го очаквах. И добре. Имаме по-голям шанс от миналия път. Дали ще успеем? Нямаме право на грешка. Вече наистина нямаме право на грешка. Един гол и край. И какво? Ние бихме. Продължаваме. Сега с Руснака. Срещу Руснака, т.е. извинете. Въй. Но му вкарахме. Да, вкарахме. Много добре. Съжалявам, ако чуете кучето на съседа, между другото. И аз прелаже. Както и да е. Добре се правим тук. И гол. Вкарахме. Дали ще го бием на 0? Не. Естествено, че няма да го бием на 0. 3-2. Има шанс дори да ни изравни. Но не успява. Сега играем срещу аржентинеца. Много по-труден матч. Да видим сега. Ще успеем ли? Да. Успяхме. Да го е в пауъра, не мога да скоча до там. Но той може да скочи до нашия. Както и да е, все пак му вкарахме. Yes! 3-1. На 2. Нещата стават малко по-сложни. 4-2. Отново имаме по-голям шанс за победа в него. 5-2. Ние ще го победим. Няма как. Ще го победим, уважаеми зрители.
6-3. Е, сега ако не го победим, Седър ми е честно. Въй. Не искам да умира млад. 6-5. Играта за Грубия. О, 7-5. Сега ще го бием. 8-5. О, много добре. Ай вкарай ме. Ай би ме, бе. Къде ще убиеш, бе? О, сега срещу италянеца. Ако го бием сега, ще е много добре. Сега видим. И гол! Автогол, но все пак ние ритнахме топката. Или пък той е ритна топката. Не знам точно кой е ритна топката, ама важното е, че е гол, нали? Yes! Отразихме му пауъра и му вкарахме. Много добре, уважаеми зрители. Както ви казах, бързо ще си възвърнем формата. Yes! При него дори не трябва да скачам. Нали все пак игра срещу малко бебе. Бейби. Мане, колко съм? Нищо. Е, сега вече топката се бъгна. Пишете ми, ако сте имали поне един случай, лайкнете този клип, ако сте имали поне един случай, в който топката да запецва по този начин. Докато отразявахме матч свърши, аз бих. Сега играем срещу Бразилия. Да го видим сега, той е бразилец. Как? Какъв пропуск? Как може да пропусне от такова близко разстояние? Защо си използва пауъра? Е, все пак игра срещу телефона. Няма как. Ой! Кога ми вкара, бе? Да ти е па майката. Въй, на то аз почти не съм му докоснал топката. Стига, е. Както и да е. Загубихме, но се справихме много добре. Сега започваме на турнамент опитите. Първи матч срещу Коста Рика. И сме на път да загубим. Освен ако не се случи някое чудо. Не, няма такова нещо. Трябваше да се подобря джумпа, но още не съм събрал достатъчно пари за да го направя. 5-0 ма бият. 6-0.
7-0. Каква загуба, уважаеми зрители? Но, нали знаете, не съм се подобрял нито един показател и до някъде е нормално. Не, то с 10-0 няма да ме бие. Видяхте ли? 9-1. Влезли ли? 10-1. Не, той няма да ме бие с 10 гола разлика. Добре, няма да ме бие с 12 гола разлика. И румънеца ще бие. Да. Втори опит. Сега излияме срещу тази украинката. Да я видим нея. И добре, продължаваме. Малко трябва да увелича светлината до 1:1. Не сме зле. Да видим сега. Не, обърках се. Да губим от украинката. Много сме зле. Но нищо, ще се оправим. Губим за втори път. Аржентина печели турнира. Трети опит. Играем срещу Бразилия. Бразилия ги бихме в Аркадието, но тук малко се съмнявам. Да видим. Едно водят ни. Тук е по-различна играта. По-трудно е отколкото в Аркадието. И правилно е така да се прави, защото това все пак е турнир. А пък Аркадието е нещо като приятелски мачове. Така. Как се пренася топката в вратата по тя? Пет на едно. Ни. Ама ние честно сме много зле. За сега. Добре, както и да е. Бразилия победиха. И ние тук ще се пробваме на survival. Да видим как ще се справим. Добре. Бихме извънземното.
Тук не успяхме просто. Не, ще повиша показателите в следващия епизод. И ще се опитам да отключа камеруница. Това са целите за следващия епизод. Да се възстановим, нали? Добър ранг, мисля, че ще... Дано вземем ранг Е. Но ми е малко съмнително да го направя, но както и да е, всичко е възможно. Добре, вече стигнахме до 8-я кръг, където играем срещу аржентинеца и той веднага губи. 9-ти кръг, хора. Добре, и гол, вкарахме. Сега идва малко по-трудната част. Играем финала на първия ранг. Това е срещу робота. О, не трябваше да правя това. Или пък добре, може да е в моя полза. Не. Няма да станат така нещата. И той се вкара авто. Добре. Почнахме много добре. Той е със цветето на главата, така искам да му вкарам едни-два гола. Да му спукам шилното цвете. Бах ти негара. Как цветето не е увяхнало до сега? Внимание! Сега нещата стават много трудни и победихме! Бихме, уважаеми зрители! Много добре! А и плюс този опит имаме още 2 опита. Загубихме в този матч, но все пак отключихме нов ранг. Това всъщност е първият ни ранг, де. И го бихме тоя. Сега видим дали ще бием и тоя. Бихме поляка. Добре. В Саудитска Аравия ли? Ебал съм майката, откъде е? Не! Защо по дяволите топката винаги ми се залепва там? Фак! Фък! Последен шанс. И той се вкара автогол, уважаеми зрители. Много добре се справяме за сега. Да видим сега. Играем срещу Оз. И аз не знам от това държавим, го бием. Победихме го. Много лесно. Сега играем срещу зомбито. И тук просто нямаше как да не го победим.
Добре. Бихме израелица. Сега следващия кръг срещу ТОС от Грузия. От Грузия. Аз пък. Аз дори не знам знамето на Грузия. Кой ли е знамето на Грузия? Абе, бал съм майката. Сега играем срещу костариканеца. Го бяхме, уважаеми зрители. Да, точно така. Бем. Те ба майката. Ти ще му беше. Така, почваме срещу бебето. Малкото бебенце. Вижте го. Скрил се в кошарката. Мог бихме. Така запа, бебе. Като се прожа в професионалната лига. Добре, сега срещу робота. О, добре. Спидермана. Дали ще бием Спайдерман? Спайдерман. Това беше много тъп ход от наша страна. Така вим! Спайдерман ни вкара шибания гол. Over it, Spider-Man и ни биха позор. В позор сме сега. Последен опит за този епизод. Да видим. Още от началото ме отстраниха. Както и да е. Това беше от мен за този епизод. Ако ви е харесало видеото, може да лайкнете клипа и да се абонирате за мен, разбира се. Коментирайте най-вече какво искате да правя в следващите клипове и до скоро.